устройства, представлението започва. Живея от едната заплата. Не изчупвам автомобил.
Постоянно иска да го водя на лекар. Заведи ме, казва тате. На лекар уши очи. Аз му казвам, няма такъв лекар. Има лекар уши, нос, гърло. Той ми казва, трябва да има. Защото едно вижда, а съвсем друго чува. Малко, ама разбира. Детето мисли, че той е болно. Какво да му направят с уважаеми съвременници? Как да му помогна? Откъде да му намеря такъв лекар? Ето това ми е проблема и ще бъда много благодарен, ако ми помогнете го решите. Че да не би само той да има проблем. И аз имам проблем. Но чуйте ме тук и театър. Имаме представление. Сега театър ли ще правим или ще поставяме проблем? Да, знам кой е вашия театър. Непрекъснато средновековие и принцове. И то чужди. Хамлет и Отело. Няма и си наши принцове, ми тръгнали сме чужди да гледаме, така ли? С не специалисти за театър аз няма да говоря. Имаме си достатъчно и тук. Напоследък сцена. Дайте и да кажа. Тя залови крадеца. Ако не беше тя, само две думи. Две може. Едно срича. Съвременници. По-кратко! Скъпи съвременници. Моят проблем е, че ми много ходя на театър. Още от малко ходя и всичко съм гледал. Аз съм си отдадена на изкуството. То затова си останах и неомъжена. Стенем си да самотна вкъщи и плача, но дойде ли вечер, ставам и отивам на театър. Общо взето, така живеят съвременници мои. И на мен, уважаеми съвременници, ми си искаше да не съм сама. Имам още един проблем. Моля ви, господице, само по един проблем. Да, говорите съм още. Това сега се развихне живот. Ето, за разлика от мъжете, които срещам навън, в театъра всичко е тъй възвишено, нравствено и естетически съвършено. Сцената е пълна с красиви хора и изгряваща любов. Всеки път, след представление, се оглеждам да видя няколко подобни качества, но за жалост изобщо не виждам по улиците такива хора. Къде се крият тези благородни хора? Нали изкуството е отражение на живота? Къде се крият тези благородни хора? Не знам. Моля ви, помогнете ми да ги срещна. Моля ви! Достатъчно. Срещате се. Публиката очаква представлението. Мога да кажа. Не, край. Никакви проблеми повече. Напоследък сцената, моля се. Нали има гласност? Защо ни запушвате устата? Гласност не значи всеки, който излезе на сцената да си каже проблема. Моля ви се. Ти могат, а други не. Това е несправедливо. Вие какво? Искате да си имам проблеми, така ли? Да. Вече ги има. Ау! Да, има. Директор има. Аз съм. Не управляем? Не. Всичко ще бъде управляемо. Разбирам, да. По-бе сега. Сега бе и друг вятър, да. Разбирам. Слушай. Дочуване. Заповядайте, моля. Кажете си проблем. Искам пропуск за басейн. На басейн. За плуване. Ма това ли е проблема? Ходите се на басейн. Вижте, аз цял живот съм учител по математика. Автор съм на хиляди задачи. На онези за басейните. Нали се сещате? Един басейн се пълни през една тръба за 2 часа и така нататък. Вие ли бяхте този? Да. Бяхте най-псувания мъж в нашите училище. Като започвах, цяла България имаше един басейн. Централна баня. Но той беше от друг тип. Защо ви трябва пропуск за басейн? Преди 2 месеца един петокласник ми заяви, че това е невъзможно. Кое? Един басейн, който събира 600 хектолитра вода, да се пълни през една тръба за 2 часа, а да се изпразва през половината от тангенса на числото пи, повдигнато на квадрат. Аз също мисля, че е невъзможно. На тази задача ме скъсаха на матура. Теоретично всичко е вярно, няма грешка. Но ученика ми заяви, че задачата на училището е да ги подготвя за живот и че теорията трябва да подпомага практика. Защото теоретично сме могли да изчислим колко ангела ще кацат на една игла, ама няма ни помогне да стигнем на японците. И това пето отделение. Гледайте! Ние не бяхме толкова умни, като не знаехме задачата си от нас, пред твоите питоли. Аз също ще да му опиша, но
Дали е бил бели Искър? Стига. Вижте го, с това голяма трети път. Може такова нещо. Аз съм сплатил да гледам представление, гледам двама подари, както тук ни подава кутичката. Ще ви помоля да прекъсне представлението. Ма ти това представление ли го нарича, момче? Представление ли го нарича? Двама тук ни подава Бели Искър, вие си и бъдат си вие. Може ли такова нещо? Не се смей, някой. Че горе? Отивам да извикам директор. Извикай, ако искаш и Стигате! Не ви ли е срам? Никакво възпитание нямате! Това е театър, не е кръчма! Аз виждам, че е театър. И за това те двамата ни подават. Не иска да кажат истината. Коя истина ми интересува? Ма как коя? Тола няма 100 истини. Аз от Бели Искър и знам, че там вънци няма. Такива идиоти също. Явно, освен възпитанието ви липсва и образование. Това е театрална постановка. Тук има подтекст, изграждането на художествената композиция. Бъдете за Тимо, не разбирате ли? Не знам под какво е, но знам, че в Бели Искър няма нито вънци, нито седнете си по местата и има Вие предстоя. сте вълци! Вие сте истински примитив! Даже нямате екзистенц минимума! Даже за това! Седете си гледат телевизия! Може горе там има кино, там поне дават звезди, стойности, неща. Представлението Значи, продължава, моля ви се. пълни глупост. Отиде. Просто излезе. Представлението продължава. Другари директор, от Министерство, художествено дело, сам си. Ама, преди малко говорите с началството, нали? Не съм служител тук. Гледам всяка една театрална премиера, но това, което се случва тук е недопустимо. Постоянно някакви хора прекъсват действието на пиесата. Всеки иска думата, всеки иска да се изкаже. А вие, директорът, и не давате като в някакво телевизионно студио. Ма да какво прилича това? Какви са тези самоинициативи от ваша страна? Това ще бъде отбелязано. Ама, аз отгоре така ми казаха да направя, нали? От колко време сте директор? Другар Коцекова. Името ми е Цакова. Другар Коцекова. Дайте да се уважавам. От 10 години съм директор. Ще видим ние тази работа. Сега, ако може, спачи с Криси вървете. Сега вече представлението може да продължи. Дали е бил бели Искър?
но нека удрите сурми, нека бият, да отиде мила майко сите да се напият. Сега вече в тази. Вие пък кой сте? О, как кой бе? Кума завод бе? Толкова хубаво сватба няма. Значи, пътя през Петрохана затворен. Оттам, айде на магистралата. Викам си, добре сега. Каратансов няма да има проблеми. Обаче какво става? Един катлич, ко прави спира рейса, викаме заедно. Значи, вика, защо автобуса са возят 80 човека при положение, че е за 50? Викам, защо? Викам, ти се объркал нещо на моето момче. Викам, те половината е повече работи в то. Автобус са дамаджани, дучката. Дадохме му една туба с гъмза, спря, платна и замина. Оттам айде в София. Значи, какво ми трябваше да се нажива вода в София? Там задръстване от дадено посочно, другия път бил само за Мерцедес. Представяш ли си за Мерцедес? Той да това и закъсняхме, бе. Ма виж ти сватба и ти моля за чудо и за прикачай! Айде, дете, айде, сега да почва. Ти да не си так? Към обучение, към точно полиген. Маля ти към подушение, бе! На точното полиген, бе, той бе. Да се поема това. Каратансов, ти не си добре. Тук няма никаква сватба. Значи, няма никаква сватба. Значи, ще ми начерта много точно. Така, от тук свиваш надолу и продължаваш наляво и бам тук. Сигурно става дума за ресторант долу. Минахме там. Трима се гушкат на цигулки свират. Тук е. Ай така, като гледам и гостите са там, около 500. Ние толкова сме ходили, бе, само родата, бе, мамини сладки. Бе, Каратансов, ти си нормален, бе! Това тук е театър, не виждаш ли? Айде са, театър. Колкото е театър, бе, колко плащаш? Няма си намоткат разни килнили в краката, театър. Ти не разбираш, че тук е невъзможно да стане сватба. Така, да ще обясня сега, защо така си мислиш? Значи, ти не познаваш сватбанак. Няма. Значи, на този човек, ако му потрябва и народното събрание за него. Този човек назад не знае, като сръбските песни. Напреде, крагом и пак напреде. Я по-добре ти или твоите хора ги попитали, дали не са дали идеята на сватбата на Цочите. Често стават някакви такива недоразбирателки. Напуснете веднага театъра! Веднага! Айде ти върви питай, па тогава ако не ме и ти деца храни. Няма какво да питам, аз знам! Питай бе, човек, цари град са спитали. Виж какво, тук отдавна трябваше да е започнал спектакъл. Сцената не може да остане празна. Докато питам началото тук какво ще стане. Сине, видя ли какво ти донесох тука, бе? Видя ли това тазовата стан, какво правим? Каратансов, тук е театър! Не забравяй! Слушай, ако щеш питай, ако щеш питай. Защото, ако не се оженим тука, се оженим там. Ама, виж, сега с тази децентрализация на културата ще направя за хубаво град, ти върви се оплака. Виж, за децентрализацията си правя. Има такова нещо. Добре, ще отида да питам. Само да не ми изгориш череп. Разбираш, това е театър. Айде се. Това къде съм го довел половин България, разбира се, театър няма да направим. Айде!
Аз
нещо, което ще направи, след като им провери температурата, ще бъде да ме пита по чия линия. И аз какво ще отговоря? Тъй, участвам. Че, нали, изгарям прав, още там в кабинета, до цикуса. Но да речем, че тръгне. Вентилично на човешкия. Мислиш, че ще има подготовка? Не знам. Няма да има. Те не се намират под път и над път. Те се разкарват разни. Ако човек иска да тръгне на околосветско пътешествие, за него няма да има. Но ако се случи пък някакво чудо и все пак се намери, то сигурно ще е развалено, че трябва да се поправи, а знаеш как и с ремонтите. При това положение човек тръгва ли? Всеки с проблеми. Началник, не съм ти представил още Цончето. Цончето. Това е директора на театъра, който съдиш. Приятно ми е, Тонка. Вие с нея си падате малко колеги. Тя не е директор. Артистка. Пателичо, веди! Много е талантлива. Значи 7 пъти кандидатствува във Витис. Обаче седа малко да приема. Не знаеш, те професорите ги сменят там от дъжавета. Дойде един, нагодиш му се. Никой не знае какво иска. Ама нищо. Сватанека ще уреди тази. От теб се иска само да ези против. Тя ще си дойде с бройката. Къде ще дойде? О! Какво? В този театър пък не играе друг. Срамота? Мечтава, че не е постъпила в Витис. Смятай, че го е завършил. Цонче! Смятай! Поня монолог за как беше името. Ама бате, Ромео, да. Айде! Трябва да свикваш с сцената, с бъдещите началки. Няма да ги слабиш. Добре. О, Ромео! Защо си ти, Ромео? 3 думи още, скъпи ми Ромео. Сега да се откажеш от опитите си и да ме оставиш на моята... Печал! Печал! Браво, Цонче! Много хубаво казва. Да се откажеш от опитите си и да ме оставиш на моята печал. Чали, какво ти става? Не ти ли е добре? Ще ми минеш. Не, Ай на ушки. Ушки ме! Ма ще ти кажа. И аз като го слушах първия път, после цял вечер мога да... ето, сега пък имам видения. Какво е това? Това, което идвам. Ама това е нова хера, бе! О, значи тя е клетачка. Познава на всичко, хвърля боб, гледа на кафе. Ама, какво е добро? Всичко. Здрасти, бабо Пьеро! Браво, добро! Така, това е директора на театъра. Да го кажи ли гост? Няма да му задължи. Няма да го хочеш, бе, той е директор. Ей, това тук. Значи от към женика. На това тук, бе. Право съм рекла тогава. Конкер! Конкер! Георги! Какво правиш тук? Какво правите, Георги? Георги, абе тук, къде да отидем, бе? Припадва, бе, глупака! Припадва, бе! Каква стата без звука, бе? Отдръпнете се. Ще се свистиш. Ще свестя на Мутава, Вагнен и не Барбон. Георги! Дай! Добре! Ти, бабо Керо, се окажеш факир. Можеш ли да ми гледаш? Да, може, не мога. Товарите ще видя, вече съм го преживяла. Помня времето, когато питат се бяга обад. И божото време. А после стана да видиш. Също помня и кога Кока-Колата беше алкохол. Как така? Какъв алкохол? Ю, ракия. Той беше паковеци си тогава. А после стана незнатно. Ти много помниш, бабо Керо. И аз не го помня. Помня. Какво ли да ми е минало през главата? От тези панталони съм правила широки. До
театъра. Цонче! Не. Цонче! Айде, Цонче! Ало? Да, директора. Не. Никакви слухове не се ширят. Антинарод. Не. Разбирам. Да. Повече смях. Народът иска да... Да. Слушай. Пак ли го закриха? Кого да се закри? Мене часове, народът ли се обади по телефона? Виж, бабо Геро, трябва да си вървиш. Сцената ви трябва. Хайде с здрав. Здраве. А как? Що? Здраве, жива болест. Да пратиш поздрави на народът ме. Ама ако пак ще обади. Нормалните баби ти кажат какво е било през Турско и си легнат. А пък тая, леле Боже, Господи! За нас, балканците, е трудно да разберем света без музиката. С нея отбелязваме появата си на този свят. С нея преживяваме най-щастливите си мигове. И с нея се пренасяме на едно магично място.
Абе, началник, да питам, той е от твоите ли? Как от моите? Абе, не от страната на мотогеника, не и от капулката, нали? Да по-добре от тук да питам, дали няма ти случайно. То и аз не ги познавам всичките на този... Не. Защо? Гледам го отзади в калото. Пие! Ма не се напи. Аз не съм расъл в минерален изкон. Разбираш, аз също го съм. Ама като го видях да обръща второто кило гроздо, аз си викам край, той ще остане сватбата без пиене. Значи, ние в пътни теми. Такъв талант няма. Защото я го има. Чакай да го знае. Такава дарба незабелязана не остава. Ако изгледа тук, не питам за да се случи дали артист, дали не, не знам. Не, този от народния театър, със сигурност. И в момента виждам, че има едно повече. Как повече, бе? Майма, бе! Ясно. Брой, не може да влезеш. Мога. Едно, две, три. Я! И трите не трепат. Така е! Така е. Само довел тук. Кажи, няма бандейство, че нямаме. Си викам, вие в театъра мога да имате. Не, и не нямаме стрелчи. Ще взема да го разпитам той. Къде идваш, ма ми тръгна? Къде? Къде си? Ипсилон 217. Не е палще. Освен да е някой номер на Бог. А това къде е? Това не е някое селище с затихващи. Третият пръстен на Сатурн. Космос. Абе ясно бе! Космос! Вие са хотели. Вие на хотел ли сте? Звезда Алфа. Съзвездие Кентавър. Абе вие във вашите обходи, не си ли правите ракета и дойдат на неба, как ще ги стане? Ние нямаме околия. О, сега ще кажете и че е сгрот няма. Нямаме. И че вие на том страница ли я казвате, бе? Достана браво. Обе! Нищо не разбираш. Спира, бе, прави се много. Абе карата на Сатурн извънземно. От Сатурн. Погледни на очите. Какво да ги гледам? 30. Извънземно! Прави на свътвата на слънче, ние са отземни не сме хранили, бе, човек! Като е дошъл да установява контакт, да почерпи той, бе! Трябва да установим контакт. Кой че? Гледай, майко, това черпене. Отдавна ли сте на нашата планета? 2 пара периода. Това на колко се равнява? На 27 квантови синуса. Ома гледа, 27 силуса. Къде казвате? 2 километра от Павликени. Стоханчето! Мале, сам какво ще бе правят? Какво бе? Плака се! Ще ни изложиш пред цялата галактика. Вярно е, че сте искали да опознаете нашата цивилизация. Пълни данни. Био и георазрез. Трябваше да изпрати отчет на Ипсилон. И какво? Пълен провал. Проучвал съм 4 галактики и няколко мъглявини, но за пръв път нищо не мога да открия. Това е свръх моите възможности. Айде, завалят. Какво не можете да откриете? Най-елементарното. Обществено-икономическия строй, в който се намирате. Това кой не го знае? Пише го във всеки учебник. Пише го, но на практика какво се получава? Какво се получава? Бях тук преди години, тогава строяхте още социализма. Днес същите тези родове усвояват еврофондовете и строят капитализма. Някаква особена форма на родов феодализъм е това. Аз съм неспособен. Какви говори, бе, почава папашта вече.
правите хартия, на която пише не сечете горите. Живеете от кислорода, а ежечасно го унищожавате в огромни мащаби. Аз съм неспособен да проникна. Аха. А ти си тук една пара периода. Нас питаш ли на цял живот те пъти, а? Правилно. Казваш кацал си къде фабрикин, да? 2 километра източно. Добре. А по какъв начин се озова на зобата на този? Ами Каратанасов, Какво е? не задавай недискретни въпроси. Ще ми изгънеш пред цялата галактика. Аз мога съм в пътите, ама няма да остане припаземова будалка. Трябва да ли за мала бала. Очите го познавам. Яде, пие, бе, мама му стара. Не се напива. Отзаде в кълбалъка го гледам, седи и чака някой на вратата. Вярно ли? Вярно е. Айде, сега си кажи всичко да чуем. Влюбен съм в Цонка! Майно ти до! Какво цели ли ме, матя, бе? Любов! Каква е любов, бе? Не мога да върша нищо друго. Не спя, не ям, не отговарям на сигналите на Ипсилон. Обаче баща и не ми я даде. Как ще тя даде? Ама ти иска ли я? Исках я. А той? Една дъщеря имал, щял да я даде на някакъв си софиянец. Леле, майко мила! Ще стане ми за смях през цялата галактика. Ти сега не си дошъл да криеш букет, а? При нас кражбата е непознато нещо. Исках да я видя за последно. Не сте се развили до толкова. Нищо. Що е време пред нас? Каратанасов, бе. Явно погледните. Вие с сончето да не сте оплескали, бе? Моля ви се, аз съм посветен 7 степен. О, посветен, не посветен, аз да питам от време, че после цар далеко извънземно високо. Само на извънземни ще ми стане. Сонче, това знам, че имаш вкус. Дай сега с тебе да си направим един контакт отзади, да си болеем за това, защото не е било. Ало? Да, директора. Моля, прави се на луд. Представя се за извънземно. Ало! Ало! По-силно не ви чувам. Вие откъде се обаждате? Откъде? От третия пръстен на Сатурн. Ипсилон Бета. Аз съм Цонка. Да. Дали винаги съм пяла? Не. Не винаги. Днес, защото се женя. Какво е любов ли? Ами, то е, когато не можеш да живееш без някого. То, бате Дечо не вярва да казва, че любовта съществува. Ако съществувала, щяло да има Кореко. Какво е Кореко? Ами, там продават неща, дито ги няма. Ничего няма, но... Да, да. Да. Аз съм Каратанасов. Да, вашия човек е при вас. Ще изпрати отчет. Малко е объркан. Да, харесвам. Ще си
дойде, обаче мисли да поостане малко. Йовчо е? Ало, да? Да, аз съм Йовчо. Да, той се спирец. Искам да уча, да завърша висше образование. Да, разбирам. Всичките пират, ще продам. И продам и ще отворя детска болница. Печо ли? Да, Печо е до мен. Скоро ще тръгна. Там отгоре, като погледнете към нашата планета, след безкрайния океан ще има една малка точка. Това ще бъда аз, да. Самотен мореплавател. Какво правите в Кандора, бе? Не можете ли да четете? Отгоре пише театър, големи букви. Аз му казах, ама той Сватанарко уредил. Сватанарко, да ни каза, бе, човек? Не ги казах в операта! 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 Айде, че хората само нас чака. Айде! Уважаема публика, група за театрални и исторически възстановки към професионална гимназия по икономика град Перник с ръководител господин Емануил Здравков. Танцов състав на професионална гимназия по икономика град Перник с ръководител господин Роман Денчев. Скъпи гости, благодарим ви, че уважихте нашите представителни изяви по националната програма заедно в изкуствата и спорта. Благодарим на нашия директор госпожа Румяна Иванова за предоставената възможност на нашите актьори, певици и танцови изпълнители да покажат своите способности и талант. И накрая, моята благодарност лична към танцовия състав на професионална гимназия по икономика и специални благодарности към нашите тазгодишни абитуриенти. Александър Коденова, моля за вашите аплодисменти. Анастасия Иванова. Виктория Георгиева. Виктория Тодорова.
Даниел Христов. Йоана Иванова. И Яна Ивайлова. Пожелавам ви успешно завършване, отлични оценки на държавните зрелостни изпити. Бъдете здрави и благословени! Сега аплодисменти за нашия главен продуцент, професионална гимназия по икономика и нейния директор госпожа Румяна Боянова. Вокални изпълнители Александра Младенова и Виктория Спасова. Инструментален съпровод Радослав Христов и Велизар Николаев. Озвучаване Ивайло Тодоров. Оператор-фотограф Габриела Александрова. Реклама и дизайн Румяна Боянова. Връзки с обществеността Людмила Петрова. Водещ Мария Малчева. Благодарим ви, че станахте част от това представление. Браво, да ти е жива и здрава красавица.
Само защото не люква. Точно така, защото не люква музика. И спря и край. Аз за момент не го беше. Ама не ли да се Ще си ходи пеша. Аз ще свърна на майка. И тук ако седете, Какво имате?